В общи линии ви представих 9 типа достатъчно добре, за да може да се ориентирате в системата от тук нататък, да се самоидентифицирате и да идентифицирате хората около себе си. Сега ще ви покажа как това нещо действа. Първо искам да ви кажа следното, че духовните хора, християните, които се занимават с енеаграмата, твърдят, че енеаграмата е процес на разпознаване на духовете. Опитвах се да се сетя кой е термин. Разпознаване на духовете. В нашата традиция, когато казваме разпознаване на духовете, имаме винаги представата за екзорсизма, в който ние питаме имената на духовете, които стоят в хората. Но човека също е дух, също е духовно същество. И всъщност енеаграмата е средство за разпознаване на това къде е човека, кой е той, къде е духът му, в какво състояние се намира, в какви защитни механизми е влязал, какви стереотипи на поведение е възпитал в себе си. И в този смисъл това е изключително полезен инструмент, когато човек работи с общност и има за цел да възпита от тях нови, как да кажа, нови навици, нови начини на мислене, които разграждат придобитата личност. В името на това, вътрешната същност на човека, същността му, същностната природа да се прояви и той отново да се свържи с живота радостно, щастливо, безстрашно, любящо и така нататък. От друга страна, пък това е невероятен инструмент за всички онези хора, които вече са възпитали у себе си техники на самонаблюдение, самоконтрол, самокритика дори, ако щете, които желаят да са нещо по-добро и които усещат, че има един път, в който човекът трябва да стане наблюдател и да гледа себе си от високо, в името на това да може да се контролира по-добре. Така, две неща, които трябва да знаем, които са свързани с енеаграмата, преди да така да направя някои обобщения. Ако вземете своя лист, който ви дадохме, самата енеаграма, ще видите, че в центъра имаме триъгълник, който свързва три, шест и девет, самия триъгълник. Първо, триъгълника ни посочва кои са централните типове за всеки от видовете или групите характер или поведение. Казахме, съществуват телесните 8, 9 и 1, централния от които е вярвата или не девятката. Другите две неща се считат за някакъв тип проява на този девети, като негови модули, така да се каже. Централният тип на сърдечните 2, 3 и 4, вярвате или не, е тройката. Другите две са негови модификации, негови превъплъщения, така да се каже, или нещо, което е сходно, но въпреки това различно. Централният тип за мислещите, вярвате или не, е шестицата. Между 5, 6 и 7 мислещите хора, централния е шестицата. Следователно, помирител за телесните, печелившия за сърдечните и плахия за мислещите. Тези хора са в едни важни отношения помежду си. Сега, преди да ви обясна следващото нещо, трябва да ви кажа какви са принципите на самоидентификация и идентификация на другите. Отново, всички ние принадлежиме строго към един определен тип. Ние не можем да принадлежиме към няколко. Въпреки, че ви казах, че всъщност в нас има както сърце, така и разум, така и тяло, ние винаги имаме една базисна изходна точка, място, на което ние се чувстваме у дома. Така, което означава следното. Вие сте някъде тук и ако не може да се идентифицирате, то е защото все още нямате яснота за начина, по който мислите. Така.
Аз, например, демонстрирам ви го как се случват нещата. Аз, например, съм четворка. Защото в мене има налични много от симптомите на това поведение. Аз искам да съм специален. Затова имената на моите семинари не са вяра, надежда и любов и как да завладеем земята или 10 ключа към успеха или вие си го измислете, нали? И в този смисъл, аз бидейки четворка с чувството за това, че трябва да съм специален за неща, за които другите не говорят. Защо? Защото това храни моята нужда да бъда специален. Аз ви разказвам на глас процесите, които на мен ми се случват, които аз съм овладял, благодарение на което ви поднасям нещо, което може би за вас е специално. Аз съм в съзвучие с природата си. Идеята е такава обаче, че аз не трябва да слугувам на тая своя природа. И не трябва да се измъчвам, когато това не може да се случи. Но отново, моята природа ме задължава аз да правя, да говоря неща, които не се говорят и да се рова в теми, които до някаква степен размиват граници. Аз поставям въпроси в фундаментите на някои неща и човек почва да се обърква и трябва да ви кажа, че на хората, които са шестици и които са единици, им е много сложно в моята църква. Църквата, която аз ръководя, искам да кажа. Защо? Защото аз съм арт тип. Другото, което е, аз съм много силен в започването на неща, в творческите хрумвания, но ми е много трудно, понеже не съм шестица, да извървя пътя до край. Аз съм по-способен да изработя като Леонардо някаква рисунка, някакъв грандиозен проект за крила, които никой не е правил, и да дам задача на шестиците. И да им кажа, вижте, момчета, ето го чертежа, давайте. А пък, разбира се, за целта ни трябва седмица, за да скочи с крилата от камбанарията. Така че, между другото, в нашата църква търсиме седмици. Да. Имаме няколко чифта крила, с които трябва да експериментираме. Така. А пък аз още не съм стигнал до самоубийствените мисли, да ви кажа. Защо? Защото съм зряла четворка. Аз съм в Христа. Ако не съм в Христа, не знам дали щях да съм тук. Така. Щях да ви гледам напушено, може би, между другото. Смисъл не настървено. Защото тук се гледа напушено, в смисъл настървено. Тук се гледа... Така. Да, с меланхоличен поглед, който е стимулиран от външни обстоятелства. Така. Сега обаче, както забелязвате, аз вода семинари, в които има много говорене. И не само говорене, има мислене. Какво означава това? Еми, че аз съм взел от съседния тип, който не съм, но който е в мое съседство. Така. Ако аз не бях станал християнин, т.е. ако около мен не се бяха породили обстоятелства, които ме задължават да бъда мислещ и ме задължават да почна да търся красота, не в изкуството, което правя. Повечето от вас не знаят, че аз съм учил дърворезба преди да уча богословие и всъщност аз съм се реализирал и в изящните, и в приложните изкуства. Това ми е натурата. Но като пастир аз вече не мога да дялам дърво, макар че това ми дава страшна сигурност. Дървото не мрънка, трябва да знаете. И другото, което е като... Така, и в момента, в който го направиш, то си стои във веки веков такова. Аз в момента работя с най-неустойчивия материал, хората. И понеже трябва да ги мотивирам, трябва да им давам конструкции, аз трябва да взема от петицата, за да вдъхновявам. За да мога, тъй като голяма част от моето служение е свързано с говорене и с някакви мисловни конструкции. Затова, тук, аз хем ви давам нещо, което е типично за петицата, инструкция на конструкции, в мисловни схеми и така нататък, които някой ще каже, вау, това е гениално, друг ще каже. Окей, добре. Но както и де, въпросът е такъв, че аз изживявам моя момент, аз правя нещо уникално, но аз не го правя като чиста четворка. Аз го правя като четворка, която има много силно присъствие на петица. Това присъствие на черти от съседния тип се нарича крило.
Петицата е мое крило. При други обстоятелства, при които аз не бих се заровил в книгите и не бих търсил красота в идеите, а между другото търсенето на красота в идеите много силно ме подвежда, и петиците, т.е. шестиците, до някаква степен петиците, но шестиците и единиците имат сериозни проблеми с моята идеология, защото тя не е дуалистична, тя не разделя и не ти казва това може, това не може, това е правилно, това не е правилно, защото аз ти казвам. Тя е мислене, дай сега да мислиме, дай да го видим това, дай да го видим това, защо пък това да е така, онова да е иначе, защо си създаваме категории, я да махнеме тая стена, дай да видим какво ще стане. Нали, аз съм такъв, такава ми е природа, такъв ми е мисловният процес. Аз колкото и да искам, аз мога да овладея себе си, но не мога да стана друго аз. Не мога да се преоткрия. Не мога да се преосмисля. Не мога, за мен вече е късно. Аз съм във възраст, в която аз имам сформирана придобита личност. Това, което ми остава като шанс, е да взаимствам от хората около мен. Така, ако аз не бях поставен в подобна ситуация, аз можеше да се отдам на друг импулс. Аз можеше да се отдам на своя съсед, който е печелившия, да се заразил от големите успешни църкви, които стават в София, и да започна днес да ви говоря за бизнес техниките в църковния живот. И как да изхитриме рибата. Нали сме ловци на човеци са в крайна сметка. Тук има кукичка, има червейче, примамка, захранка и така нататък. Аз ще да ви говоря за техниките на евангелизиране и как да направим църквата си успешна. Но ако това го направя, до някаква степен това ще резонира с мене, защото тройката, т.е. желанието да успееш и да спечелиш, не ми е далечно. Въпреки това обаче, аз не се мъча от неуспех. Защо? Защото първо аз съм категорична четворка и второ аз съм четворка с уклон към петица. Четворката с уклон към тройка ще е друга бира, уверявам ви. Там вече ще говорим за други неща. Но отново, аз имам, на мен ми е радостно, когато успявам, но не тъжа, когато не успявам. Мене грозотата ме мъчи повече от неуспеха. Или когато нещо не мога да си го обясна и нямам причините да разбера защо е така, това също повече ме мъчи, отколкото неуспех. Което означава, аз съм се опитвал да си направя баланса в главата и да кажа, хубаво, аз съм четворка, която е 70% крило проницател, 30% печеливш. И така функционирам. Защото в различни ситуации на живота, аз разбирам, че моя модел на оцеляване не е достатъчен. Разбирате ли? Всяко животно, което е склонно да си завира главата в земята, някой ден си каже, бе, аз имам такива дебели крака, що не го ритна това другото животно? И да разбере, че всъщност ако го ритне, това също е начин да се справиш с конфликта. Така че всички ние, които принадлежиме към определен тип, взаимстваме от другите, защото ситуации в живота ни приучават, че всъщност има нещо до нас, което не е много далечно от нашата собствена природа, което ние можем да взаимстваме. Много важно е да си запишете и да разберете следното. Единият начин, най-верният начин, по който да се самоидентифицирате, е като се вгледате в най-големите, в най-основните нужди на всеки тип. Човека е онова, отсъствието на което най-много го мъчи. Тука ли сме? Човека е онова, отсъствието на което най-много го мъчи. Ако тебе най-много те мъчи мисълта, че не си специален и че имаш чувството, че си пуснат в някакъв конвейер, ако отсъствието на специалност най-силно те мъчи, ти си четворка. Ако отсъствието на съвършенство и отсъствието на способност да докажеш, че си прав, с други думи, ако съвършенството и правотата ти е твой мотиватор и така ще кажа, храната на която кълвеш, ти си перфекционист. Ако ти най-силно
се нуждаеш от това да си нужен и не можеш да се справиш с отхвърляне. И се чувстваш най-непотребен, когато никой не ти се обажда и никой не ти казва, ела да ми помогнеш или ти разказва личната си драма. Ако ти изживяваш трагично това, че другите около тебе се справят сами, дори децата ти, ти си двойка. Ако ти чувстваш постоянна нужда от пространство, в което да мислиш, да чертаеш и всъщност ти се поставяш в ситуации, в които да имаш пространство за мислене, ако присъствието на другите те стресира, защото това ти обърква мислите, ти си петица. Не винаги обаче на нуждите най-силно изразените нужди на човека са му ясни и достатъчно. Затова той трябва да използва крилата си, за да се идентифицира. Така, на мен беше много лесно да се открия като четворка, защото проявявам много силно изразени симптоми на четворка. Но има други хора, които не могат да разберат дали са единица или двойка. Защото тук имаме едно страшно преплитане. Нали? Така. Въпросът е такъв. Добре, в тебе има, да кажем, в тебе ясно изразен перфекционизма. Идеята за съвършенство, нуждата винаги да си прав в словесни спорове, чатиш до припадък, за да докажеш, че си прав и че твоето мнение е миродавно. И че докато не ги тушираш другите в нета, няма да си легнеш. Винаги се стремиш химикалката да е тука, молива да е тука, нали? Дисорганизацията в пространството много те мъчи и много те дразни. Постоянно си недоволен за това, че другите не осъществяват нещата по твоя начин, тъй като перфекциониста винаги мисли, че има само един начин за правене на нещата. Така. Докато той си казва, пъкът не може, така ще стане иначе. Аз съм обратното. И затова аз съм много мек за хората. Аз приемам различни методи за справяне с един проблем. Но този човек не може. Нали? Ако се отхвърли мнението му, ужас, война, свещена война. Джихад. Това е заимствано от друго нещо, но както и да наказвам откъде. Въпросът е такъв. Добре, ти си перфекционист. Обаче, да кажем, че перфекционизма е твоя основен тип. Ако той е основен тип, ти не само ще имаш наклонностите към привързване, не само ще ти пука топлата връзка с други и ти ще си останеш топлия перфекционист, но ти трябва също да проявяваш, макар и рядко, поведението на помирителя, който от време на време си купува една каса бира, сваля си 25 филма и 3 дни ги гледа. Така. Разбира се, ти след това 3 седмици ще се самоосъждаш, че си направил неправилното. Но, за да си перфекционист, ти трябва да имаш хем привързващата се способност и да ти пука за хората и връзките, хем от време на време да избухваш в някакви такива необмислени лентяйства. Обаче, ако ти си перфекционист, напълно е възможно ти да си помощник, който е със силно първо крило. И знаете ли, интересното е, че за много от хората единицата не е характер, а възпитание. То ни е наложено насилствено. Разбирате ли? Например, аз съм четворка, която е възпитана от двойка, която е възпитавана от единица. Така. Тази двойка, за да има мека връзка със своята доминираща баба, защото майка ми е отгледана от баба си, единица, се е възпитала като единица. Защо? Защото когато тя подрежда всичко както баба я обича, има мека връзка. И какво става сега? Оказва се, че помощника, в името на това да е нужен и одобряван, не да е отхвърлен, той възпитава себе си единица. Но вижте, единицата му е в съседство. Тоест, колкото и различно да изглежда, му се отдава. Така. Аз съм възпитан от двойка, която по характер е двойка, но по възпитание е единица. И тя го прилага, даже единицата може да ви удари в лицето, защото тя единицата удря шамари.
Значи единицата удра шамари, а двойката казва: о, какво ти стана, ела да те пригърна. Това е човека, който го прави с едно действие, разбирате ли? Обаче, аз съм възпитан от двойка, която е била възпитана от двойка, която е възпитана от единица, и всъщност трябва да ви кажа, аз се влудявам, ако не ми е подреден. Аз не мога да работя. Много често аз работя вкъщи и когато моите деца, които са други типове, и са деца, нали, ми объркат ритъма и ми объркат пространството. Между другото, аз не пречупвам нещата през правилно и неправилно, но макар тези цветове тук се смесват с моите, красиво и грозно. Там има една обърквация. Ужас. Аз, макар че съм четворка и съм повече мислещ, след това и стремящ се към успех, аз имам възпитание на единица и така възпитавам и децата си. Защото смятам, че това е добро за тях, че е правилно за тях. Тъй като аз читам това не като минус, а като плюс. И това ме прави комплексна личност, но аз съм здраво центриран в четворката. Така. Сега, ако ти си помощникът, който има силно изразено крило, единица, за да разбереш дали си двойка с силно крило единица, трябва да си зададеш въпроса: аз създавам ли обстоятелства, в които виждам, че нещо трябва да се направи и почвам да организирам хората и да ги убеждавам, че трябва да го направиме. Трябва да го направиме, но за мен, за да успея аз. Ако вие сте единица, твърда единица, с крило двойка и с крило девятка, това тук не ви засяга. Разбирате ли? Той е далеч от вас. Така че понякога крилата служат за ориентация. Нека да ви дам други ориентири. От хора, които са около мене. Ние скоро това го правихме в църковното настоятелство, духовния съвет, както щете го наричите. Шестиците много често имат склонност или към петица, т.е. те работят с мисловни конструкции. За тях моментите на оттегляне и на размишление е много важно. Сега. Шестицата е централен тип. Той много трудно може да излезе от своята категория. Той много трудно може да интегрира друг интелект, друг интуитет, друга интуиция. Аз съм четворка, но на границата с друг тип хора. И на мен е лесно да открадна или по-лесно да интегрирам друг тип интелект. Докато на шестиците това им е много трудно. Те са изцяло в главата. Разбирате ли? И комшиите им са глава. Нали? Така. Но, вижте колко е интересно. Шестицата, много често, чистата шестица има нужда от мисловни конструкции. От кредо, от догма. Разбирате ли? Но в същото време, шестицата, понеже тя е много напрегната, си позволява да се държи като приключенец. И затова да кажем шестиците, които се изморяват много на работата си, каквито са германците, да кажем, германския народ, събота и неделя не ги търси. Те са в италианските Алпи. Защо? Защото са разбрали, че ако те са чиста шестица, просто ще гръмнат, ще експлодират. Затова те всъщност взимат назаем от крилото си. А крилото им казва, виж какво, ти работиш 6 дни, 5 даже, нали? Християнската работна седмица от 5 дни. Фащай гората. Карай ски, сърф, лови пирания, каквото щеш прави. Нали? Направи нещо лудо. Това ги терапира. Но отново тяхното съседство е седмицата, която е приключенеца. Не е нужно да ви обяснявам, че предизвикателя, който е чиста осмица, много лесно заимства от приключенците. Нали? От друга страна също изведнъж може да изпадне в лентяйство, в тревога. Той е като голямата гризли мечка, която е мързи и се пече така по гръб. Нали? И когато е мързелива, прегръща я, гушка я и така нататък. Нали? Така. Между другото, гледайте книга за джунглата. Големия мечок е... Той искаше мед през цялото време, между другото.
И до голяма степен това е свързано с похотта, нали? Така, фактически, крилата са много важни за ориентир. Пак ще го обясна. Фактически, ако искате, ако смятате, че едно нещо ви е присъщо, то или ви е крило, или ви е централен характер. Централен тип, искам да кажа. Тоест, ако вие сте перфекционисти, то или сте чист перфекционист, който има крила към двойката и към девятката, или сте девятка, която е с крило единица, или сте помощник, който е с крило единица. Обаче, ако сте помощник, т.е. двойка с крило единица, вие задължително трябва да ви увлича енергията на третия. А пък ако сте помирител с крило единица, от време на време ще проявявате агресия. Като осмицата. Защото това са характерите в съседство. Това е единия начин да се самоотгатнете. Така.